Няколко стотин строителни работници протестираха днес пред сградата на правителството в Букурещ. Те озвучиха площад Виктория със свирки, вувузели и сирени и развяваха плакати с надпис «Искаме да останем до децата си и искаме да строим в Румъния. Не ни прогонвайте от родината, не на труда на черно». Недоволството им е провокирано от намерението на управляващите да премахнат от 1 септември тази година данъчните облекчения, предоставени на служителите в сектора. Демонстрантите предлагат на правителството пакет от мерки, който да включва сключване на колективен трудов договор на секторно ниво и механизъм за запазване на нетните доходи от работна заплата на заетите в сектора на строителството и строителните материали, повече инвестиции от държавата, изготвяне на политика за заплатите в сектора за следващите години, изготвяне на пакети от мерки за намаляване на труда на черно. Първоначално демонстрацията беше планирана между 9 и 13 часа, но заради червения код за опасни горещини в Букурещ продължи 2 часа.